Здравейте на всички, които се интересуват от темата, която днес смятам да разгледам. А тя е именно 10 сигнала, че тялото ви моли за помощ поради натрупани липси на витамини и минерали. Човешкото тяло е сложна система и когато му липсват основни хранителни вещества, то изпраща предупредителни сигнали, които не бива да игнорираме. Симптомите като суха кожа, чуплива коса, безсъние, необичайни желания за определени храни и умора могат да показват дефицити, които трябва да бъдат адресирани. Нека разгледаме 10 най-чести признака на недостиг на хранителни вещества и как можете да възстановите баланса в тялото си с правилните храни. Първия е суха кожа. Тя се дължи обикновено на липса на витамин Е. Признаците са груба, суха и лющеща се кожа. Решението е витамин Е е мощен антиоксидант, който помага за хидратиране и защита на кожата от преждевременно стареене. Увеличете приема на ядки, като бадеми, орехи, слънчогледови семки, мазни риби, като сьонга и скумрия, студено пресовани растителни масла, като зехтин и кокосово масло. Втория признак, който ще разгледаме, е чупливата коса и ногти, които обикновено се дължат на недостиг на витамин Б комплекс и калций. Разбира се, могат да се дължат и на липса на силици или сулфур или на нещо друго, но като цяло най-често е на витамин Б комплекс и калций. Признаците обикновено са: косата пада лесно, става суха и слаба, ногтите се чупят лесно. Решението е: тялото ви се нуждае от витамини от група Б и калций за здрава коса и ногти. Консумирайте повече бобови култури, пълнозърнести храни, маково семе, бирена мая, млечни продукти, морски дарове, които всъщност ще ви помогнат за да решите този проблем с недостиците на витамините от група Б и калция. Третия признак са кървящите венци. Тук те се получават най-често поради липса на витамин С. Ако няма друга причина, като например влошена флора в самата устна кухина и наличие на определени бактерии, на които не им е там мястото. Но ако все пак заради най-честата липса на витамин С, тогава признаците ще бъдат: венците кървят при миене, бавно заздравяване на рани, лесно образуване на синини. Решението е витамин С, разбира се, който помага за укрепване на съединителната тъкан, защита на венците и повишаване на имунитета. Добавете към диетата си цитрусови плодове, като портокали, лимони и грейпфрути, чушки домати, чесън и лук. Всички те са богати на витамин С. Четвъртия признак, който ще разгледаме и симптом е безсъние, крампи, промени в настроението, недостиг на магнезий и калий са обикновено двата минерала, които в случая липсват и предизвикват тази симптоматика. Признаците са трудности със съня, мускулни крампи, неспокойствие, раздразнителност. Решението ще бъде приемът на магнезий и калий, които помагат за релаксация на нервната система, намаляване на стреса и предотвратяване на мускулни спазми. За да си ги набавите по естествен път чрез храната, консумирайте повече банани, картофи, тъмен шоколад, сурово какао, сушени кайсии, сини сливи и цвекло. Разбира се, винаги отчитайте личните си непоносимости и алергии, каквато и храна да спомена тук. Не пропускайте да отчетете това, за да не се стига до възпалителни процеси, като приемате неподходящите за организма ви храни. Така че правете си необходимите тестове, за да знаете коя храна е подходяща за вашия организъм и коя не. Петата точка, която ще разгледам като симптоми, са груба кожа на лактите. Тук, за да се реши този проблем, е нуждата от повече витамин А и С.
Признаците обикновено са сухи, груби петна на лактите или коленете. Решението е приема на витамин А и С, тъй като те са от съществено значение за възстановяване на кожата, хидратация и производство на колаген. Увеличете приема на храни като моркови, тиква, домати, цитрусовите плодове, отново лимони, портокали, кайси и чушки. Шестия признак, който ще разгледаме и ще споменем тук, е желанието за солени храни и емоционална чувствителност, както и възможните инфекции и възпаления. Признаците обикновено са силно желание за солени храни и внезапна емоционална чувствителност. Решението това може да показва наличие на инфекция, особено в уринарната или репродуктивната система, и трябва да се търси вариант за подкрепа на имунната система. В такива случаи трябва да пиете много вода, да консумирате противовъзпалителни храни като чесън, джинджифил, куркума, канела и така нататък. Увеличете приема на листни зеленчуци и пресни плодове, които също са отново богати на много витамини и минерали, но така значително количество витамин С има в тях. Седмия признак, че има някакъв проблем в тялото ви, е желанието за сладки храни. Тялото ви обикновено се чувства изтощено и се нуждае от енергия. Признаците е постоянно желание за сладки храни, чувство на умора и отпадналост. Решението тук е, вместо да консумирате преработена захар, избирайте естествени източници на енергия, като най-често най-добрите източници на енергия всъщност са зеленчуците и плодовете в техния суров вид, защото също както и ядките, от тях извличате най-много витамини и минерали. Добре е да си приготвяте смутита, които биха ви давали доста енергия, а съответно преработената захар или бялата захар може да бъде заменена с суров мед, тъмен шоколад, форми и смокини, като тук отново трябва да се внимава за количеството, което се консумира от тях, защото прекаленото големи количества отново ще водят до проблем. Тъй като тези симптоми, които споменах по-горе, свързани с постоянното желание за сладки храни, чувството на умора и отпадналост, при висока консумация на преработената захар, както и на естествена такава, обаче в големи количества, обикновено водят до нарастване на популацията на един паразит, защото той е паразит, на една гъбичка, която всъщност се нарича Candida albicans. Тя обаче се храни с витамините и минералите, които постъпват в организма, освен с въглехидратите, които постъпват в организма. Така че тя прави така, че да се натрупат много недостици в организма. Тя прави червата пропускливи, с което всички патогени и токсини преминават много по-лесно и алергени съответно преминават много по-лесно директно в кръвта. Създават се много възпалителни процеси, натрупват се токсини в целия организъм, включително и мозъка, и се натоварват изключително много органите. Така че много бъдете внимателни с консумацията на дори всъщност на естествените захари от плодовете. Наблягайте предимно на зеленчуците за подобряване на нивата на енергията. Така, осмия признак, който ще разгледам, е желанието за слънчогледови семки. Тялото ви се нуждае от повече антиоксиданти обикновено. Това признаците са внезапно желание за слънчогледови семки или други ядки. И решението тук е, че тялото ви се нуждае от антиоксиданти, за да се бори с свободните радикали. Добавете в менюто си слънчогледови семки, орехи, чия, тъмнолистни зеленчуци, като спанак и кейл.
Деветия признак, който ще разгледам, е жадуването за кисели храни. Това обикновено се случва, когато черният ви дроб и жлъчката имат нужда от подкрепа. Признаците са чести желания за кисели храни, като лимони, оцет или кисели краставички. Това се дължи обикновено на това, че тялото ви сигнализира, че трябва да стимулирате функцията на черния дроб и жлъчката. Включете в храната си лимони, ябълков оцет, зелени ябълки, кисели зеленчуци, боровинки и грозде. От несладкото, от това, което е по-кисело грозде. Десетия признак е студени ръце и крака, както и умора. Тогава тялото ви има недостиг на йод. Признаците са постоянно усещане за студ, хронична умора, чуплива коса. Това се дължи на липсата на йод и влияе на функцията на щитовидната жлеза и забавя метаболизма. Консумирайте повече морски дарове, скариди, риба, водорасли, яйца, кисело мляко, сирене. Разбира се, всичките тези съвети са базисни и са базирани най-вече на най-честата причина, на най-честите липси, поради които се дължат тези симптоми, но винаги правете тестове и изследвания, за да можете със сигурност да установите какви са вашите липси, какви са вашите недостици, за да може да се определи най-точно от какво лечение чрез храна, каква хранителна терапия имате нужда вие самите, за да запълните липсите и недостиците. В заключение искам да кажа да слушате тялото си, защото нашето тяло има уникален начин да сигнализира за липса на хранителни вещества, но много хора игнорират тези признаци, докато не се появят сериозни здравословни проблеми. Те може да са хронични такива, може да са автоимунни заболявания, които много често се случва вследствие на липси на витамини и минерали да се отключат. Може да са заболявания на психическа основа, като депресията, колкото и странно да е тя, дори паникатаките и много други заболявания на психична основа се отключват отново на липси на витамини и минерали, а това всъщност малко хора го знаят и съответно не провеждат правилното лечение, просто защото те си нямат ни най-малко представа, че всъщност липсите на определени витамини и минерали са допринесли за дисбаланса на нервотрансмитери или пък отделянето на серотонин и хормоните изобщо, които играят роля, за да се стигне до тези заболявания на психична основа. Така че хранете се разнообразно с цели богати на хранителни вещества храни, за предпочитане сурови храни, при които са се запазили пълните количества на витамини и минерали в самата храна. Обърнете внимание на апетита си, той може да разкрие какво ви липсва. Не чакайте заболяването да се появи. Започнете още днес и дайте на тялото нужните хранителни вещества. Това да се храните разнообразно е изключително важно и трябва да е приоритет във вашия живот и начин на живот като цяло, за да не се достига до болести, т.е. като превенция на различни болести. Това е от мен за днес. Надявам се тази информация, която ви поднесах така в доста кратък вид, да ви е била наистина